Здравейте, колеги пчелари! Реших да направя това видео в зимния период, ноември месец 2023 година, 24 ноември, за да разкажа аз как преминавам годишния цикъл с отглеждането и развитието на пчелните семейства. Ако на някой му е полезно, ще се радвам. И така, значи, както може да се види от семейството, което виждате на среща, това е кошер с рамка на 145 или полурамка, или магазинна рамка, или както е популярен в България, фарар. Естествено, кошер фарар знаем, че няма. Това е просто название за удобство. В случая започвам от момента, в който се намираме, и ще продължа нататък. Кошера в момента, жълтия, е на 4 корпуса. Реално плодника и зимуващото семейство с кълбото се намират в ето този участък тук, в горните два корпуса. Отгоре кошера има съвсем обикновен капак и е покрит с найлон, или по-скоро това е някакъв винил, директно върху рамките с пчели. Долната част, дъното, по принцип може да е отворено или затворено. Виждате, че на втория корпус отдолу нагоре има отворен вход. Може да има и най-отдолу, както е случая ето тук. Долните два корпуса са пълни с изградени миналогодишни рамки, общо 20 броя, като това са рамки, които могат и да не се намират на това място, могат да бъдат изнесени в комин. В случая аз предпочитам при възможност да оставям един или два, понякога дори 3 корпуса, може да видите ето тук на това семейство. 3 корпуса под кълбото и под горните два корпуса, всъщност, в които се намира кълбото с пчели. Пчелите зимуват на два корпуса. Майката е изолирана в изолатор на хмара, който се поставя в центъра. От ляво и от дясно на изолатора има по 2 рамки в горния корпус и по 2 рамки в долния корпус. 2 от едната страна и 2 от другата страна. Общо 4. През средата минава изолатора с майката. Изолирам вече за 4-та година. До сега не съм имал абсолютно никакви проблеми. Или загуба на майки, или каквито и да било други проблеми, свързани с качеството на майката в последствие. Загубите са били единствено ако се случи майката да се заклещи в изолатора, тогава тя просто изсъхва и пчелите изхвърлят. За мен това е един удачен начин на зимуване, тъй като още на 1 август аз изолирам майката с пчелите и пилото, които до този момент тя успява да създаде. Пчелите и въобще семейството остава по този начин до началото на пролетта, което при мен ще рече периода между 15 март и 1 април. В зависимост от пролетта, ако настъпи по-рано, може да се наложи майката да се пусне и по-рано. Стремя се да я пускам
около 1 април. При мен пашата е, планинска, т.е. няма монокултури, няма слънчоглед, няма рапица. Пчелите се намират на 1100 метра надморска височина и тук зимуват, както е видно. Тук се намират стационарно през цялата година. Стремежа ми не е бързо ранно развитие през пролета, а напротив, постепенно развитие на семейството в двата корпуса след освобождаване на майката. Може да се практикува развитие първо в най-горния, най-топъл корпус с преграда и отстъп от 2-3 см от долния корпус, за да може максимално температурата да бъде най-добра в най-горния корпус. Впоследствие мога да премахна нейлона и да разширя спокойно и надолу. Стремя се през пролета всички рамки, които са с мед, да минат в долния корпус, а в горния корпус оставям една медова или медово-прашецова с съответния брой според силата на семейството изградени пити. Първоначално разширението е само в горния корпус. Впоследствие може долния корпус да се качи отгоре, а горния да слезе отдолу. По този начин семейството усвоява общо 20 рамки и това вече някъде през май месец, когато навлизаме в роевия период, ми дава възможност от това семейство да създам, добавяйки един корпус над горния. С няколко рамки с пил мога да създам една противороева отводка, на която да добавя маточник пред излюбване. По този начин използвам семейството като донор за отводката и го използвам да изгражда пити и отводката и основното семейство, т.е. да изгражда основи. При мен няма ранни паши, няма акация, съответно не се стремя да хващам такива паши. Основната паша е през юни и юли, понякога има и късни паши през август и септември, които също не са ми приоритет. Семейството в един момент, така гледано двумайчино, с една млада майка отгоре, една презимувала майка отдолу, може да бъде обединено в периода, в когато има най-силна паша. Като аз предпочитам да отстраня старата майка в отводка за всеки случай и в момента, в който се убедя, че младата майка е приета, бих могъл да преценя какво да правя с отводката с старата майка. Мога да я развивам, за да я използвам като донор за пил, а може и да я обединя с основното семейство. От миналата година практикувам и двумайчино отглеждане. Имам кошери, които зимуват и целогодишно са с две майки, като отново август месец майките се изолират с 2 изолатора в горния корпус. По средата между тях поставям медова рамка и така семействата зимуват общо на 5 рамки. Развитието при двумайчните семейства е малко по-специфично. Ако обединявам 2 едномайчини семейства през пролета, се стремя
да не пускам и двете майки да работят едновременно, а първо оставям да работи долната майка в долния корпус, а горната майка с няколко пити, 2-3 пити, остава в горен корпус. Даже може за 10 на дни да бъде изолирана, да продължи изолацията на едната майка, докато другата отдолу работи. Това се прави с цел, тъй като през пролета пчелите са с ограничен ресурс, да може да не се прекалено много пил да из един път да се получи от две майки и съответно пчелите да загубят своя ресурс, да загинат и да не могат да отгледат това пило. И така кошера може да изпадне в много лоша ситуация и също така да се получат някои заболявания. Поради тази причина не бързам да пускам двете майки да работят едновременно. Ако двете майки са презимували в един и същи кошер, тогава е по-лесно. Просто се разделят с ханеманова решетка по средата. Едната е в горния, едната е в долния корпус. Разбира се, тази в горния корпус е привилегирована, тъй като се намира на по-топло. Това не е никакъв проблем. Винаги в един момент майките могат, т.е. корпусите могат да бъдат ротирани. Тъй като пчелата е обща, това няма да създаде никакъв проблем. При двумайченото отглеждане семейството се развиват много бързо и съответно роенето, колкото и да е странно, не е така изявено, може би защото двете майки са в конкуренция. Въпреки всичко аз не рискувам и отделям в роевия период двете майки в отново двумайчини отводки, а на тяхно място оставям да се облетят две майки в съответно горния и долния корпус от маточник пред излюпване. Ако се облетят и двете, бих могъл да оставя семействата да работят в двумайчин режим, но когато оставям да се облитат, т.е. да се оплодят две майки, задължително поставям плътна преграда, докато те се оплодят, след което постепенно обединявам, слагайки първоначално ханеманова решетка с задния ъгъл, ето тук, прегъвам найлон, който е по цялата дължина на корпуса, между двата корпуса, само задния ъгъл и то вечерно време остава отворен. След около 4-5 дни идвам, проверявам дали семействата са се обединили, проверявам дали двете майки са живи и дали работят. И ако всичко е наред, изцяло премахвам найлона, като оставам на това място само ханеманова решетка. Така в пашата, която, както казах, при мен е през юни и юли, аз вече разполагам с семейство, което няма да се рои, с две млади майки и към него в добавка една двумайчена отводка, която мога да поставя в съседство и която да служи за донор на пил. Или може да се обединят в един медовик, като предпочитам старите майки да ги премахна, ако не са достатъчно качествени, и да добавя пчелата от тези отводки в вече оплоденото двумайчено семейство с млади майки. След изваждане на меда пристъпвам към изолация на майките,
след 21 дни, около 21 август, приблизително, вече в кошера няма пило, третирам с бърз акарацит и стеснявам семействата в момента, в който пчелата започне да намалява, като отново преминавам в системата 2 медови рамки, изолатор, медова рамка, втори изолатор, още 2 медови рамки в единия корпус и отдолу изцяло медови рамки. По този начин семейството е максимално стеснено, разполага с много пчела и по възможност остава през целия сезон до пролета с 2 млади майки, които би трябвало да презимуват нормално. Предпочитам да работя с двумайчини семейства, работата е малко повече, но развитието е наистина много по-добро, отколкото при едномайчините семейства. Вече е въпрос на личен избор.